Повече от половин милион достигнаха тегленията в интернет на учебника по родинознание, който издаде директорът на Регионалния исторически музей в Добрич Костадин Костадинов. Първият тираж пък се изчерпал само за 4 дни. Което означава, че на практика почти всяко едно българско дете в училище го е получил, защото в България има 700 000 ученици. Интерес към изданието е проявен и от българи, живеещи в чужбина. От САЩ, Мексико, европейските държави, Египет. След като го пуснах в интернет, хората си го изтеглят и отиват в съответната печатница в страната, в която живеят, и си отпечатват колкото бройки искат. Учебникът се преподава на много места в страната. Аз имам запитване от страшно много учители в страната, от директори включително, които казаха, ние сме взели решение да се преподава по този учебник, независимо от официалните инструкции на Министерството на образованието. Учители от Добрич също проявили интерес. Знам, че на много места в града учители ще преподават по този учебник. В крайна сметка те го преценяват и го оценят като един учебник, който действително е най-добре съотносим към нуждите на децата в този период, в тези години от първи до четвърти клас, когато те съзряват и започват да развиват определени навици в училище. Припомняме, че учебникът по родинознание е за ученици от първи до четвърти клас. Той е на разбираем за подрастващите деца език, а съдържанието му е взаимствано от стари български учебници, усъвременено и редактирано без нито една чуждица, казва авторът. Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40, ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80, салата табуле и пърлинка от пресен лимец. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми и лиятки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня.